Здравейте, казвам се Цветелина Богданова. Записах в Технически университет специалност електроенергетика и електрообзавеждане. Тази година спечелих състезанието на електроход стени стипендиант, което ме накара да избера и стажа това лято. По време на стажа бях в дирекция експлоатация и поддръжка. Много ми хареса в тази дирекция, всеки се обърна с приятно чувство, като ме видя. Помагат ми, ако имам някакви въпроси да се обърна за тях, те няма да ми откажат, задават ми въпроси относно специалността, което ми увеличава интерес. Бях скептично настроена, че ще спечеля състезанието, но с работа на учители и с работа на съотборника ми се получи. В свободното си време обичам да излизам с приятели, да плета на една кука плюшени играчки, което мисля да обърна в собствен бизнес. Не знам какво още мисля да работя в бъдеще. За сега, след стажа ми предложиха да остана да работя тук, за което записах задочна форма на обучение. Самата атмосфера в екипа ми хареса и надявам се да за по-напред да си остана тук.